Здравейте, приятели! Днес ще ви представим едно уникално бижу на марката Coldwell. Ръчната машинка за пънички Claymore Pulp-Up. Какво е уникалното при нея? Уникалното при нея е, че като дизайн е изключително лека, изключително компактна. Може да се съберете в една раничка, отидайки на стиробището, изваждате я, зареждате, дърпате лоса до край, машинката се зарежда, слагате пъничката и започвате да се забавлявате. За да можете да работите с пъничката, необходимо е първо да натиснете предпазителя, да си изберете посока, в която трябва да стреляте, да монтирате пъничката хубаво, за да не изпада в самия лостов механизъм. Вдигате и забавлението започва. Пънички, както и машинката, може да откриете онлайн на shuttle.bg.